Здравейте, аз съм Мартин Пунчев, а в това кратко видео ще обходя създаването на този ренесансов стол в софтуера за дигитална скулптура ZBrush. Процеса на скулптиране мога да разделя в три основни етапа. Етап скица, етап разработка и най-сладката част от работата – етапа на детайлиране. ZBrush е чудесен софтуер за скициране. Тъй като за този проект не разполагаме с чертежи, а само с иллюстрация на стола, е много добра идея първо да нахвърляме основа, с която да уточним пропорциите на обекта, преди въобще да се впуснем в същинското моделиране. Програмата има страхотен арсенал от инструменти за най-различни ситуации. Един от тях е Shadowbox, който ни дава в ръцете възможност за бързо вокселно моделиране. В Shadowbox използвам маски, за да нарисувам профилите на елемента. Проекциите на тези профили генерират триизмерен обем. Силата на ZBrush са неговите четки. Една специална четка е Curve Late. С нейна помощ можем да дефинираме крива за силуета на желания обем, която ще се завърти на 360 градуса около оста си и ще дефинира желаната форма. Вокселните възможности не се изчерпват само с Shadowbox. Един от най-мощните инструменти се нарича Dynamesh и с негова помощ можем да правим болеви операции. Да изваждаме обема на една част от обема на друга. Създаването на сложни форми е винаги много по-лесно, когато се комбинират няколко прости форми. Друг принцип, който спестява време, е да стартираме с плоски модели, след което да ги деформираме в желаната форма. Това можем да осъществим чрез трансполз-линията, която има функция за огъване, за еластично деформиране и други по-стандартни операции, като транслация, ротация и мащабиране. За вторият етап, разработката, ще ви запозная с още няколко стъпки и инструмента. За пример ще взема краката на стола, които са най-сложната му част. След като сме нахвърлили пропорциите, е време да разработим формата в детайли. Трябва да изваяме всички вариации в повърхността, всички преходи между плоскостите, да направим вариативни ръбове и тъй нататък. Това можем да направим като влезем в ролята на скулптори и използваме богатството от четки за натрупване, отнемане и полиране. Зибраше е страхотен инструмент за дизайн, тъй като позволява за слекота да скулптираме и да взимаме дизайн решения, докато го правим. Чак след като дизайнът е оточнен, е време да го превърнем в съвършена версия, като го облечем в нова планирана обвивка от полигони. Z-сферите са един от многото инструменти за ретопология, с които можем да свършим тази задача. Хубавата топология ни позволява да поставим твърди ръбове на местата, където желаем и да направим скосявания, познати ни от традиционното 3D моделиране. В резултат ще получим перфектно гладки повърхности. И последно, това да имаме прецизна топология не означава, че не можем да продължим да работим ръчно и да скуптираме формата. Можем да променим дизайна във всеки един момент, като нищо не е загубено и няма да ни се налага да започваме от начало. Комбинирането на техническо моделиране с възможността за интуитивна скуптура е силата на зибраш. Ето че стигнахме и до черешката на тортата. Най-забавната част, която включва детайлирането на модела. Тук на помощ ще се притекат четките от тип инсерт. С тях можем да превърнем всеки модел в четка, с която да покриваме моделите с детайли. Флоралните елементи в този пример са превърнати в инсерт четки и най-хубавото е, че ще можем да ги преизползваме за следващите наши проекти, ако работим в серия. Инсерт четките идват в много вариации. Можем да поставим повторяем елемент по продължението на крива. В случай, например, с натискането на един бутон, можем да таргетираме периферията на тази форма и да поставим автоматично кривата. Също така можем да имаме сложни четки, които имат различно начало, повтаряща се среда и различен край. Орнаментите по краката на този стол са направени с такава инсерт Part четка. Хубавото в този процес е, че създавам четката веднъж, след което мога да я преизползвам и на други места или за следващ проект. И не на последно място, но е страхотен за покриване на големи повърхности с детайли. Този инструмент работи на принципа на Displacement или Bump Map, които са ви познати от традиционните софтуери за моделиране като 300 Max или Maya. В примера тук ще го използваме, за да сложим орнаментите по седалката и облегалката. С това нашият модел е приключен. В това кратко видео направих обзор на етапите, на някои отделни стъпки и на инструментите, използвани за реализирането на тази скулптура на ренесансов стол. Благодаря ви, че гледахте този урок и се надявам да ви е било интересно и полезно.